Здравейте на всички, аз съм Firewolf 4 и снимам първия си клип на Minecraft, който всъщност е представен. Значи, ето ми го скинвам. Казвам се Серкан, от Добърто съм на 13 години. Това е. Значи ще снимам епизоди на Minecraft, различни епизоди. Може и на други да снимам, обаче не съм решил още на какви. Няма да снимам на такива по-известни игри, защото няма да ми станат на компютъра, в смисъл може да ми станат, обаче ще ми лаги. Компютъра ми е доста слаб. Значи, очаквайте още клипове от мене. О, ви какво правите, бе? Тук има и малки. Всъщност това беше представенето, няма друго какво да кажа. И чао!